Голям кебаб. Айде. Ви сега най-късно до 29 юли, най-късно до тогава. Така че ти, когато искаш престията, можеш да си ги вземеш. Значи най-късно на 20 юли. На 29. Да, за август месец. За 29 юли да вземеш това, което трябваше през юли да вземеш. На 17. Да. Да, най-късно до 29, за да имаш и плендил ще имаш, и корбитол ще имаш, конкоритол, и гиротол. Добре, аз ще ги взема до тогава, ще има До капчета, тогава, да. но фактически за август месец как ще стане? За август вече на 17 под кутия. Те ще повторят тогава. Не, тогава ти ще вземеш тест, а пък ще почнат да изписват въобще голяма каша си. Голяма. Тя си ги направи. Да. При нея кога трябва да отида за август месец? Ами на 17 Август. Да, както на е 17, както е писал. Тя ще ти пусне вече за тия, които сега ще ги вземеш, а пък за другите ще бъде това. Не знае, дирите жила да взема. За 29 е петъка. Да, добре. Вики. Най-късно в петъка. Значи 7, 8, Добре, ще запомня на 29. Аз до тогава ще ги имам, да кажа. Добре.